Честито Рождество Христово! Бъдете много здрави и безусловно обичани и обичащи. Това са най-важните пожелания, които и за себе си пожелавам. Най-после заваля сняг и при нас прекрасно, снежно е. Най-после да усетя и аз коледния дух. И да видите моите теменушки, които ми ги подариха за рождения ден. Виждали сте? Ето ги. Колко са ми хубави. Сега ще ги покрия снега. И на пролет отново ще имам цветове. Вижте вербенката, която все още не е измръзнала. Вербената е още едногодишно растение, но тази година тук виж оцеляла и за пролета. Ще направя експерименти, ще си я запазя. Прекрасни споделени празници